Бета или сиамски боец. Това е една от най-красивите и лесни за отглеждане рибки в аквариум. За нейна родина се смята Тайланд. Среща се още в Малайзия и Индонезия. Много хора си мислят, че е кръстена на гръцката буква бета, но истината е, че нямат нищо общо. На сиамски език тези риби се наричат икан бета, което означава риба боец. Хората забелязват, че мъжките риби се бият помежду си и за забавление започват да организират боеве. Последствие започват и залози. Това е традиция, която продължава и днес. Бетите са лабиринтови риби. Това значи, че имат специален дихателен орган, наречен лабиринтов, който им позволява да дишат атмосферен въздух, като нас хората. Нямат нужда от аератор в аквариума, който да бръмчи и да ви нарушава съня, но обичат чиста вода, така че е желателно да имат малък филтър. Те не обичат силно течение. В природата живеят в силно залесени води. Хубаво е в аквариума да има живи растения. Температурата на водата трябва да е между 24 и 28 градуса. Аз ги гледам на 24. При ниска температура водораслите в аквариума са много по-малко. Подходящи са кватеранти, саниони, коридораси, охлюве. Бетите са доста умни и разпознават техните собственици. Като поведение приличат много на кучета и са страхотен домашен любимец, който не лае и не трябва да го разхождате.